Да, бе, Ванко Сакъзов. Ванко Беке. Сега, избирате от кой свят. Бабаните галоши или... Бабаните галоши. Избирай. Мой нов свят, айде. Ади! Айде. Кошки. Ти къса. Гювеч. Гей пак. Аз съм пък свинско магаре, по-добре съм от теб. Човек. Гледай пак. Вой човек. Ти какво? Фу. Ей, дай ми я! Не, ще... Изея. Ти какво? Абе, бягай. Тук може да намерим къща на вещица. Аз един път намерих една такава къща. Ма не на вещица, във водата намерих. Да, то и аз. Аз много ли се намеря. То не е къща, какво е, не знам, рибарница. Някакви отвари имаше вътре. Тук процент е 100 на 0. 100 на 0. Къща на вещица, ма ще се правя. Аре, кокошко обича. Абе, път. Чакай, ма! Виж къде избяга. Бягай по-бързо. Бягам път това. Не! Аз бъгнах. Чакай! What? Тайм-аут, бъгнах се. Я не да я псуваш, бе. What? Кой ти what? Спря да псуваш. Колко каза лато е? Ти каза what? Не съм, чакай. Каза what? Спря. Давай, бягай. Къде избягай? Ти, бе. Къде си? Аз мога да вървя. Къде си, човек? Ето ма. Много неща има. Тази вечер ще ядем рел чикън. Колко ще ядем, бе? Рел чикън ще ядем в тази вечер. И дай го на мен. Доста много. Аз съм само две. Да. Аз имам само едно пък. Тогава и там ще биете. Едното е за мен, другото е за тебе. Не, ще там съм. Айде. Поне си имам тиква. Аре, де избяга там, бе. Не ми трябва тези смисъл, бе. Какво ще ги Дай правим? ми ги, бе. Ама аз не съм ги взел, бе. Не, имаш един. Дай, какво ти имаш повече от мен. Две, бе. Ама кефи ще да, бе, брат. Да, кефи се, бе, брат. Съм не съм ти брат. Браво, бе. Айде, дай ми гъска. Как тя? О, трябва да направим някъде къщари. Айде, искай да. За мен едната е за тебе. Не. Не, бе. Още си живеем. Още ли? Виж холандско дърво. Да, то... Защо намериш кой вика... Сравнилето? Не е равен. Въй, коноп. Въй, има такова, бе, да влезем да го вземем. Окей, влизаме. Чакай само, ела да наберем. Го вземем, въй, аз нямам Ела да кирка. наберем. И чакай! Ама! Ей, аз ще го взема, Ела така. Ще го взема. Как го взе? Как ме е яд за него? Сериозно? Да видим кой ще го вземе, Аз го взех. Кой ще го вземе ти сега? Ти го взе, как ме е яд. Оди се бе на друго дърво. Гледай колко много дървета има. Комене. Аре, пак ли ти, бе? Какво направи, бе? Другите дървета са много далеч. Ще ми дадеш малко дърво и ти нози. Хубаво, чакай. Колко имаш? 20. Дай ми малко. Дай. Извиняй. Няма да си дам дърво, ако ме удариш. Няма да ударя, дай. Чакай, там да се направя кирка и ще дам другото дърво. Извиняй, дърво. Където? Аз не съм го. Само как ще го взема? Ето така. Много лесно. Бе, аз паднах. Направим път и аз искам да... Аз не паднах. Пада се. И какво правя според тебе, бе? Ето две страни. Едната му е била това. Ма аз нямам нищо. Нямам такива кирки. Защо ли се направи? Но де я знам,
Сега ли да се направя? Да. Сега се направи. И аз ти оставих чест. Не честа ми. Чест ми оставя. Направих красни. Чест е да служим с тебе, мадам. Да. Како? Чакай малко. Тук може да взема повече. Златни са на ръце. Къде код на кол? Аре! Ти го направи? Вземай бързо, значи я взема се. Чакай, не мога да направя нищо. Направих се, аре. Най-сетне. Сега добре, е. Колко бра, бе? Аз само двечки. Имам 17 кол. Аз само двечки. Добре, сега как ще се изкачим, най-важно. С магия. Вземам бързо. Пак здраво. Вземам камъни и се такова. Ти трябва камъни, взимай ти, бе. Ти по-лесно се взима. Не ми дрема. Ти дреми. Ще ми направиш на мен също, аз се изкача и аз. Аз имам 7. Колко имаш? Какво? 100 били правиш? Да. Направи ми и аз ще мина от тях. Значи аз работя, пък ти взимаш. Да. Снег. Нищо не знам. Айде, бе, виж какво правиш. Виж какво? Като бабичка върви, да, бе. Къде са? Къде си, бе? Що вървя към бабичка, спра съм. Само стън. Що го взимаш? За крафтинг тейбъл, сега ще помогна. Има ник. Аз съм ли? Да, аз ще да го оставя, той не ми трябва. Ой, къде си? Не мога да се кача. Не мога да се кача, бе. Помогни ми. Вие да знам какво ще правиш, ма. Подавих се край. Да, се. Аре, де се кача сега? Дай, чакай. Дай на мен. Не, бе, качвам се, чакай. Ти. Като на вода се качвам. Откъде се качваш? Ти си направил стрелбички. Браво на теб, бе. Голям ги. Паса. Това ще го направя. Паса. Не те, бе. А те, бе. Паса. Те полезни. Не полезно, да ме не полезно. Нали, бе. Полезно. Да, бе, виж как говориш право. Чакай. Ето, я и първа съм. От аят. Кой е Кока-Кола? Първа съм нагоре, от аят. Какво правиш, бе? Де, бе, де? Този крафтинг тейбъл сама ще го вземам тогава. Сега ми е лад. Така също има. Вижте колко направи ти. Виж се. Два. Имам два честа. По 2 часа. Айде тръгваме и тук ще направим... Няма ти казвам какво намерих сега. Кой е? Няма ти кажа. Как си ми го вземеш? Отца ли, бе? Тук намерих пещера. Айде тук да живеем. Прави кол. Пак кол. Прави факли. Аз нямам такова. Тук има кол. Идеално. Дай ми го, аз взема другия. Нямам кирка. Ти ми го взе. На мен сега ще му се щупи кирката, дейте. Искам да взема ачивмент. Ето тук остана един чек. Всичките. Вземай ги. Кое? Тията. Дай ми, отди събери дърво. Дърво. Да. Виж, не трябва Това е дърво. от лак. Да. Так е. Лакирал съм се ногтите да съм як. Да. Имаш ли вълна? Не взема. Имаш ли да бъде? Няма, ти имаш. Добре, Ти бе. взема всичките. Ай, махни се! Овца! Къде? Аз ще я взема. Къде?
иди я взема. Що я зе? Направи го. И за кеф. Сега ще направиш ли го? Сега ще направиш ли го? Ами, имам сам бе. Трябва още едно. Три ли бе? Да, ама трябва да легнем двамата. Трябва ли 6 овце? Къде ще ги извадим те 6 овце? Да не казвам. Не му излеза. Някакво прасе. Виж го. Мотоното прасе бяга. Даде ли ми нещо? Не. Не, бе, прасето е. Нищо не ти дава от мотоното прасе. Колко извиняваш? То бебичко за ти. Не, ма ти да. О, не, аз не мога. Ко не може да оцеляваш? Не, бе. Но намери. Къде са? Виждам те. Убивай. Ще имам 4, ще ми трябва да се овце. Да. Така да се върши. Стъмни са много, отивам долу. Ето едната. Готово. Имаме 3. Тъмно е. Слизам в пещерата. Там е по-светло. Чакам те. Сега в 11 минути играем, аре. Колко още? Добре, имам 4 вълна. Окей, връщам се. Да видя дали имам дърво. Нямам дърво. Трябва на дърво. Къде си е човек? Само В пещерата съм. това много помага. И чакам те да се върнеш, нищо не правя. Печеш газета. Да, газета и... Много са вкусно. Отка намерих още кола. Флако. Да, това вкусно не е. Това е вкусно. Къде си? Събирам кол. Оди го намери? Пещерата. Моята ли? Не, другата. Коя? Друга намери? Не. Няма ли за от мене? Пак ли ви от същата си? Слушай се. Къде си бе? Аз Изгубихме се. Излез от пещерата за много. и ти излез. Чакам изляза. Виждам ти. Виждам ти. Я привия като вида. А ти си в друга пещера. Сега чакай, трябва ми дърво. Пак няма никой. Да знаеш. И 13 минути им игра, сега повече. Добре. Айде. Ай. Влизам в пещерата. Да, свършваме ти. Чакай. Да се махне ти. Алелуя. О, знаеш какво може да направим? Гледай сега. Бам. Аре, бе, какво правиш там? Бам. Това правя. Газета правя. Аре, готови Добре, сме. айде, чакай. Аре. Благодаря, че гледах този клип. Да, влезе. Аз бях цветето. Ви бях мой ти. Я знам. Аз Благодаря, бих... че гледах този клип. Абонирайте се, дайте лайк. Да. Дайте, напишите в коментарите нещо. Пишете в коментарите. Пишете в коментари и... Какво е? Чао. Да ръбъра 2 чадъра. Ай, чао.